Давай. Сега нека да изкараме кашата там. Ще изкарам. Чакай малко, само задръж малко тъй. Това е по-бързък план. Да, снимам. Ти ако не го кача аз в това, пак си на работа. Кажи болера от град Котел. Чакай само малко. Да видите само, че да помогне. А с мене колко пана е долу? Стои само една част. Не стои хорови. Кал, побързо. Защо го миеш времето? Намерихте ли да ни поднес? Ще го надуем с въздух. Който отдолу се направи. Който каза долу.